Първата част на видеоревюто, което DigitalBG посвети на смартфона Doji Mix Lite. Стигнахме до извода, че дизайнът и използваните в него материали по никакъв начин не кореспондират с цената му, която е в пъти по-ниска от тази на конкурентни марки и модели смартфони с подобна визия. Разбрахме още какво Doji са включили в окомплектовката на смартфона, какво е по-интересното на периферията, как работи fingerprint сензорът за отключване с пръстов отпечатък, колко силно е вграденото озвучение и какви са преимуществата на безрамков дисплей като този. Ако сте пропуснали да гледате въпросното видео, директен линк към него сме приложили тук долу. А сега, време е да продължим напред с обзора си и следващите компоненти, които всеки потребител гледа преди изборът на бъдещият си смартфон. В основата на хардуера на Doji Mix Lite стои централен процесор MediaTek MT6737. Той е 64 битов, 28 нанометров, с 4 ядра и 1,3 ГГц тактова частота. Партнират му графичен процесор Mali T720 и 2 ГБ RAM памет. За тези от вас, които си правят статистика, резултатите, които постига телефона в Antutu Benchmark Test, са около 30 000 точки. А за тези, които предпочитат да видят как на практика работи Mix Lite, ето и нашите нагледни тестове. Когато играем Dead Trigger 2 на средна графика, играта не насича и всичко върви гладко. Инсталирахме и малко по-тежката Asphalt 8 Airborne. Отново всичко върви без проблем. Интересно е също така да отбележим, че при сериозно натоварване като това, телефонът не грее толкова много. Като обобщение, можем да кажем, че Mix Lite без проблем ще се справи с повечето средно-тежки задачи, които му поставите. На него ще можете да играете почти всички актуални игри и няма да ви се налага често да почиствате приложенията, които не използвате, защото имате достатъчно RAM и вградена памет от 16 ГБ, които чрез microSD могат да се увеличат с още до 64. Телефонът няма NFC, но разполага с технологията HotNot, която изпълнява почти същата функция. Ако ви е любопитно, в DigitalBG можете да видите видео, в което обясняваме подробно какво представлява HotNot, която първо видяхме преди време при смартфоните на Revo. Но да се върнем на Mix Lite. Неговата операционна система е Android 7 Nougat с интерфейс Doji OS, версия 2.0.0. Ето и кои са по-интересните неща, които намираме в него, освен четецът на QR кодове, който е изнесен със собствена икона в менюто. По-специална е шпионската функция Snapshot. Активирайки я, дори когато дисплеят е изключен, след двойно натискане на горната част на бутона за силата на звука, ще стартирате видеозапис. След това, с единично натискане, ще го спрете. Ако пък направите същото нещо с долната част на бутона, ще направите снимка. Реално така можете да правите снимки или видео светкавично. Телефонът също така разполага и с различни зададени жестови функции. Например, ако плъзнете едновременно три пръста по дисплея, ще направите скриншот, по който последствие можете да направите различни корекции. На подобен принцип работи и Gesture Wake. Тук всеки различен символ или буква може да активира определено приложение или функция на телефона от изключено състояние. Си за камера, И за интернет, Ви за диктофон и още много други. В зависимост от личните ви предпочитания и нужди, можете да направите така, че зад определена команда да стои функция, която точно искате. Gesture Motion ви позволява да правите различни действия, без дори да докосвате дисплея. Например, когато слушате музика или гледате снимки и видео, ако махнете с ръка пред дисплея, ще преминете към следващият файл в плейлистата си. Освен че можете да персонализирате виртуалните помощни бутони, в зависимост от това дали сте десничари или левичари, можете да добавите и ето този четвърти бутон, който ще смъкне падащото меню отгоре в две степени, без да има нужда да слайдвате с пръст както обикновено. При телефони с по-голям дисплей както този, за целта щеше да ви е нужна и втората ръка. Сега вече можете бързо да влезнете в безшумен режим, да следите потреблението на енергия и да активирате фенера, който впрочем осветява много ефектно периферията на Mix Lite, когато върху нея е поставен предпазният кейс. Как снима Doji Mix Lite
и колко време издържа батерията му с едно зареждане. Отговорите на тези въпроси ще научите в последната трета част на нашето обзорно видеоревю, която посветихме на този нестандартен и впечатляващ бюджетен смартфон.